FET ниво 1 представлява онлайн видеообучение, в което ще работите едновременно с тялото и емоциите си за 30 минути на ден. Програмата се състои от две части – физическа и емоционална. За физическата трансформация имаме специално разработени комплекси Active Sitting с продължителност 20 минути, където отработвате физически неразположения, като болки във врата, раменете, плешките, кръста, както и в тазобедрените стави, коленете, глезените, също и гръбначни изкривявания. За емоционалната трансформация ще откриете специално разработени утвърдителни фрази за над 25 емоции. Чрез тях може да намалим негативните емоции, като страх, яд, гняв, вина, тъга и други. Същевременно да усилим положителните емоции, като обич, радост, самоуважение, увереност, комуникация и други. Ще се запознаете с техника за бързо освобождаване на задържаните негативни емоции, които изпитвате ежедневно. Ще работите върху стреса на вегетативната нервна система, водещ до различни неразположения, като чувствителност към звук и светлина, сърцебиене, високо кръвно налягане, прескачане на сърцето, бодежи в гръдната област и болки по тялото с неизяснен произход. ФЕТ е бърз и лесен начин за ежедневна работа, с който лесно може да повлияете състояния като стрес, тревожност, депресия и бърнаут. Обучението е съставено от 6 модула, като всеки от тях се изпълнява по 2 седмици и съдържа комплекс от гимнастиката Active Sitting и комплекс за работа върху емоциите. Така за 3 месеца ще завършите FET ниво 1 и ще преминете към FET ниво 2.